Наградите ще връчи господин Тодор Стефанов, председателят на Обединен спортен клуб Левски. Лазар Лазаров. Награждаваме го за заслуги в развитието на спорта в ОСК Левски. Получава купа за всеотдайност. Другият награден в тази категория е един много специален фен на Левски, мога да кажа едно синьо сърце, който издирва много ценни награди, свързани с историята на клуба. Светозар Герджиков, заповядайте. Той издирва учредителния документ на баскетболен клуб Левски, Купата по волейбол на женския отбор на Левски от 1959 година. А сега е донесъл и 3 купи на хокейния отбор на Левски. Моля представителя на хокея да заповяда, за да му се връчат купите, които Светле намеря. Предадени са ми от съпругата на Николай Янков с идеята за тези купи са ми предадени от съпругата на Николай Янков, големия треньор и състезател по хокей на лед, с идеята да ги съхранявам и в определен момент да преценя къде да попаднат. Прецених, че мястото им в хокейния отбор на Левски и затова съм тук сега в момента. Сега идва ред на една награда, която е изненада. За първа година ще я връчи Обединен спортен клуб Левски. За нея повече ще разкаже нашия председател господин Стефанов. Скъпи приятели, колеги, наистина тази година си позволих от мое име да връча едни награди, които са за тези председатели на спортни клубове, които в рамките вече на повече от 2 години ме тормозят постоянно, разбира се в кавички, в добрия смисъл на думата, които се грижат за своите клубове, които съвместно успяваме да решаваме проблемите. Разбира се, повече ни се иска, отколкото имаме възможността, но тези хора не ме остават буден. Тези хора са пример за всички по-млади председатели на клубове и за това моя приз съм го кръстил пътеводна звезда. Тези хора са сред нас и аз не по номера ще ги извикам да им благодаря от мое име и да продължат все така да са здрави, успешни и да дават своите знания, умения и пример за хората след тях. Кого виждам? Жоро Мърков, заповядай. Жоро Мърков в рамките на тази година направи много съвместно със своя екип. Дигна борбата, възстанови и направи едно добро място за водене на спортни занимания. Жоро, благодаря ти. Разбира се, неуморимата, вечната зрива на Левски, това е Нешка Робева, госпожо Робева. Тя винаги е готова да направи всякакви концерти, за да помогне на клуба, винаги е активна и в
общественото пространство. Благодаря ти. Само искам да кажа, че откакто сме нали, в неолибералния сектор, той стана звезда, аз станах взрив. Важното, че след взрива се раждат звезди. Разбира се, Ина Ананева, която е нежна, но така с упоритост постига своите цели. Знам, че днес е шампионата, затова художествената гимнастика от двата клуба не присъства. Моля, представител. Ели. Заповядай, поздравия. И така, по зали Никола Проданов, който и той тъхомълком, но упорито си преследва целите. Да го поздравя и с новата квота за Олимпиадата в Париж в неговия клуб. Благодаря ти. Не мога да прескоча Юлия Боянова, която така скача хард в краката, но се изправяме и двамата. Юля? И разбира се, Бренимира Цветанова, която освен грижите за клуба си, постоянно ми е на разположение денонощно за съвети, за консултации, за което ти се извинявам, Брани, и ти благодаря от сърце. И дано това да е пример за всички по-млади председатели. Това са хората. ОСК-то, Обединените спортни клубове са силен, когато и клубовете са силни. И ОСК-то ще е силно, тъй като клубовете и те ще са силни. Благодаря ви. Моля за една хубава снимка. Това са важни хора за мен. Благодаря ви. Да пожелаем на господин Проданов медал от Олимпиадата. Валентина Георгиева има квота. Така че чакаме до година тук заедно с състезателката. Продължаваме с, може би, най-важната категория – треньор на годината, защото без треньорите нито един от състезателите нямаше да е тук. Наградите ще връчи отново господин Стефанов. Теодора Тенева, клуб по художествена... Добромир Иванов ще връчи от Столична община. Чудесно. Теодора Тенева, клуб по художествена гимнастика Иляна, личен и първи треньор на София Иванова. Ели Чумишки. Владислав Георгиев, треньор по бокс. Николай Желязков, волейбол. Таня Янева, клуб по художествена гимнастика Левски. Може би пак госпожа Лобева трябва да е. Венилин Русенов,
Треньор в Централен полицейски клуб по джуджицу и карате. Ако може да се съберете. Благодаря ви. Продължаваме с спортист на годината. Ще поканя кметът на район Подуене, господин Христов, да връчи наградите. Заповядайте. Клуб по художествена гимнастика Иляна. Национален ансамбъл жени. Първо място на световно първенство отборно. Първо място на европейско първенство и 2 финала на уредите, както и първо място в отборното. Ансамбълът по художествена гимнастика има спечелена квота също за игрите в Париж. Чакаме медали. Стиляна Николова, още една състезателка с квота за игрите. Клуб по художествена гимнастика Иляна. Тя е в индивидуалното, основен състезател. Първо място на световно първенство отборно. Ели, че Мишка много награди събра. Ева Брезелиева, клуб по художествена гимнастика Иляна. Първо място на световно първенство отборно, първо място на европейско първенство отборно. И сега, изненадващо, госпожа Робева, моля, заповядайте. Камелия Петрова, клуб по художествена гимнастика Левски. Европейска шампионка с ансамбъл жени. Още една награда. Рейчел Стоянов, клуб по художествена гимнастика Левски. Ансамбъл жени, европейска шампионка. И да не помислите, че само художествената гимнастика има награда. Ясен Радев, бокс, категория 54 кг. Второ място Европейска купа мъже в Будва. Второ място Европейско първенство за мъже до 22 години в Будва. Първо място на турнир Странджа. Първо място на Балканядата в Албена. Адриан Андреев, тенис. Има ли представител? Да, заповядайте. Симеон Николов, волейбол. През миналата година той дебютира на 16 години в мъжкият национален отбор. Има първо място за момчета под 18 години, първо място за юноши старша възраст, трето място 5-2 волей лига. Пламен Палев, борба, първо място на световно първенство за ветерани в Гърция. Панайот Димитров, борба за глухи, първо място световно първенство, категория 57 кг. Благодаря ви. Това бяха всичките категории. Искам да помоля всички наградени да излязат за една обща снимка. Заповядайте, не се срамувайте. Моля за химна на Левски. Да, елате тук пред банера. Самолевски, шампион,
За до година всички състезатели да научат химна на Левски. Ще ги изпитваме. Ще да закачим. Светло! Кой чака? Exactly.